Великолепен пуст край. Така нарекал пътешественикът, етнограф и историк Константин Иречек дефилето на река Струма край град Земен. Всеки завой зад всеки скалист издатък е отделен свят за себе си, в който не се вижда далеч нито напред, нито назад, възкликнал той. Този край и до днес е запазил своята девственост и дива прелест. Тук още кънтят копитата на славните войски на цар Иван Шишман, който е завършил живота си по тези земи. Още са тук потомците на красивите моми, рисувани нявга от Владимир Димитров майстора, който е сътворил в тукашните села най-красивите си картини. Още стоят черкви и манастири, пазили българщината от времето на цар Иван Александър. И още са тук родолюбците, които, родени в този край или веднъж дошли тук, винаги се връщат подвластни на вечното копнение на човека към красотата. Земен е център на община в Пернишка област. Отстои на 42 км югозападно от Перник и на 70 км от София. Разположен е в малка котловина между Конявската и Земенската планина и Родините. През територията й протичат Струма и десният й приток Треклянската река. В общината са включени 17 села и град Земен, свързани помежду си и с съседните населени места с удобни асфалтови пътища. През града преминава железопътната линия София-Кюстендил-Гюешево. Тя е част от предвидения за изграждане коридор номер 8, който ще свързва Адриатика с Черно море. Община Земен се намира в най-южната точка на Пернишката област и е типично западно котловинно поле на река Струма. След това поле Струма навлиза в едно типно дефиле, известно в България като Земенското дефиле. Река Струма естествено е една от перлите на град Земен и на общината. Тя дава поминък на много хора оттам, откъдето минава. Градът е основан през 17 век, но следи от поселищен живот по тези земи са засвидетелствани от дълбока древност. До днес в Земен и в селата от общината са съхранени ценни исторически паметници. Запазена е и невероятно красивата и уникална природа, с която е надарен тукашният край. Най-красивото място е проломът на река Струма. Реката се вие между стръмните склонове на Земенската планина и Риша. Грациозно се плъзга около отвесни скални зъбери и от всеки завой ни разкрива все по-причудливи каменни скулптури, излезли изпод летото на най-талантливия ваятел. Тук природата е творила векове наред, за да оформи неподражаема каменна галерия, дълга 22 км. Това са така наречените струмски скални видения. Всяка от тези уникални фигури има свое лице, свое име, своя история и разказва своя легенда. Човешкото око може да различи тук безброй фигури, а фантазията да сътвори чудни легенди. Една от тях разказва за гордата мома Стана, която вместо да се покори на турския паша, предпочела да скочи от висока скала. Днес тази скала носи името Невестин камък. Сред камънаците извира топлият хайдушки извор. Близо до него е пещерата, от която според преданията славният хайдут Георги хвърлял убитите нашественици по време на османското робство.
В това титно-земенско дефиле съществуват флора и фауна, които не могат да се открият в други запазени райони в страната. Затова общината съвместно с община Кюстендил е предприела мерки за обявяването на земенския пролом за защитена зона. Беше проведен в град Кюстендил и в град Земен съответно. Конференции, свързани с екоприродата в град Земен, а всички знаем, че град Земен и общинските села са екологично чисти селца и града. Целият район е екологично чист и дава възможност на хората да живеят един спокоен, макар и малко бедничък живот. Проломът ту се стеснява, ту се разгъва. Реката ту се вие грациозно, ту се забързва напред и пред очите ни се разкриват една след друга гълъбинските скали, ритлите, Самотвор, Близнаците, амфитеатралната панорама Сарай. Навлизайки в земенския пролом, река Струма е изваяла в годините, едни чудни природни дадености, които са малко познати за много хора в този район. И когато смаяният турист вече си мисли, че по-голямо чудо природата не е можала да сътвори, пътят на реката стига величествения полско-скакавишки водопад. От висока скала, обримчена с пищна зеленина, водите на широкото дере се хвърлят в пропаст висока над 60 метра през два улея и образуват несравнима по своята красота природна картина. Спокойствие, самота, висота и широта на духа. Сигурно това е усещането за Бог. Между меките гънки на Земенската планина, скатан сред вековна зеленина в землището на село Одраница, е построен манастирът Свети Петър и Павел. Светата обител е изградена през 17 век, но през 60-те години на миналото столетие времето и хората я разрушили. Голяма част от историята на храма днес тъне в тъма. Духът обаче е останал жив. И благодарение на това, както и на боголюбиви наши съвременници, с спомоществователството на ктитора Красимир Стойчев, през 2000-та година храмът е съграден наново от руините. Изцяло възобновеният и реставриран манастир